Може да им се харесва ли ти някакъв? Да. Защо е такъв хубав надъхващ? Да. What did you say, nigga? А, това е моето оправдание, а няма купюра. Да, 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 да. Не сте например, да знаеш. Абе, само аз се оправдавам така, бе. Иди си... Обърках си копчетата, кейсър. Най-красивия гол! Гледайте, гледайте, наслаждавайте му се! Нещо тук Боснев ми подава като господар. Не, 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 аплодисменти. Това е моя стадион, това е на Каранга стадиона! Това е стадион Левски Паталеница. Ти си. О, дай са ни милори толкова много. Гледаш ли, его е първия. Казах стадиона на Каранга, гледай сега. Топа! Его е Каранга задна ножица, хит три ги пука. Куда да молиш на... What the fuck? What the...
Добре, след първия гол на Каранга, тук е Карангата. Не си трябва да получите резултат, но не за дълго, понеже Антонио Каранга в момента сменя своите бутонки и ще бъде с нови сили. После, дай, останал съм ти го писнал. Браво бе, гол е! Браво бе! Виж каква асистенция, аз те предикнах. Значи цъкам скрол, виждам, че си зад мен отивам за топка. Остави ми това буст. Асиста. Ти си. Invincible.